световното първенство на живо, да подкрепи дъщеря си. Това е Валентина Иванова, беше помощник на българския девически ансамбъл, когато участваше на младежките олимпийски игри. Намджин. Този уретен Евиана, безспорно, видяхме го. Видяхме как се вдигна веднага нивото на изпълнение. Много сръчно демонстрира. Понякога им е трудно на съдиите да проследят бързината, с която тя работи на бухалки, да отчете всички натрупани упражнения с уреда и всички майсторства, които нашето момиче прави. Но тя донесе страхотна енергия в залата. Много настроение играе, обича да играе пред българската публика. Изобщо обича публиката Невиана. Вчера се класира на финала с топка. Много се надяваме отново да намери място в финал. Предвид